фирма Alba Group CLD е специализирана в производството на етерични масла, българско розово масло, флорални води и натурална козметика. Тя е създадена през 2009 година, като продължава и разширява семейния бизнес, който стартира още през 1991 година. Фирмата реализира проекта на новата си дистилерия за производство на розово масло. Alba Group има и още две дистилерии, в които се произвеждат други етерични масла от лайка, бор, лавандула, маточина и хвойна. Компанията затваря цикъла и през 2013 година стартира производството на био и натурална козметика, продукти за ароматерапия и спа, както и хранителни добавки, в чийто състав неизменна част са етеричните ни масла и на първо място нашето розово масло. В България се отглеждат два вида маслодайна роза – роза Алба и роза Дамасцена. В миналото розата е отглеждана в град Дамаск, Сирия, откъдето идва и името й – Дамасцена. През 13 век розата е пренесена във Франция, после в Турция и през 17 век е пренесена в България. Умерено континенталния климат, песъкливата почва и планинската вода – са трите основни фактора, заради които роза Дамасцена намира най-благоприятни условия за отглеждане точно тук, в подножието на Стара планина, където се намират и розовите полета на фирмата. Розовият храст достига до 2 метра височина, а кореновата му система стига до 5 метра дълбочина. Добре отглеждана, маслодайната роза живее около 25 години. Маслодайната роза цъфти веднъж годината за период от 25 до 30 дни, като събирането става около средата на месец май. Розовият цвят се събира изцяло ръчно от сръчни розоберачи в полиетиленови чували. Брането започва сутрин рано от 5 до 11 часа, след което събраният цвят се извозва до нашата дистилерия, където започва преработката му. Така събрани, розите трябва да се преработят до 24 часа, понеже се спарват и масленият процент спада. Технологията, чрез която извличаме розовото масло, се нарича водно-парна дистилация. В дистилерията има 12 казана от неръждаема стомана, облечени с вата и дърво за по-добра топлоизолация. Всеки от казаните събира около 400 кг свеж розов цвят и се допълва с гореща вода. Казана се затваря, пуска се пара и след 10-та минута сместа завира и стартира дистилационния процес. Процесът трае около час и 40 минути. Резултата е розова вода с голяма концентрация на розово масло. Този концентрат се събира в флорентинския съд, от който при контролирана температура от 25 градуса розовото масло се отделя от розовата вода и се извлича в съдовете за съхранение.
розовото масло, както и другите етерични масла и флорални води, които произвежда Albert Group COD, се използват в сферата на козметиката, парфюмерията, фармацията и други. Стартиране производството на натуралната и биокозметика, фирмата затваря цикъла, като вкарва етеричните си масла и флорални води в крайни продукти с високо качество, които гарантират на потребителите ароматна наслада, удоволствие от употребата и гарантиран ефект.